Аз съм Елена Чимева, а как се сбъдват мечтите, разказвате вие. И тук да караме живота без нерви. Живеем в напрежение голямо, но не се нервира и само. Той правило да запазиш, здравето да си запазиш. С търпение да сме въоръжени, не намръщени, винаги засмени. Към отлично настроение да се стремим и нервите излишно да не си хабим. Защото с нерви съдбата не е лека, ще пътешестваш под клиничната пътека, кое е здравословно разбери, и нервите никога напразно не си хаби. Те всичките ми стихотворения са поучителни. От няколко години пишеш стихове. Стиховете ги пише на общо основание. Тук на сергията. Щом нема работа, взимам химикала и почвам да пиша. Тук на картончета. Тук на картончета, на листчета. Обаче, горе-долу, има много интерес. Колко стихотворения си написала? Три стихосбирки съм издала. А по стихотворените не ги бръж, защото не всеко е издадено. Три стихотворения имам издадени. И събирам паричката, продавам си ги книгите, а помагам тук на трети храм. Е тук единия срещу баба Ванга. Помагам на него. С пари или с какво? Еми, като продавам книгите, паричките ги предавам там. Пък има и много дарители тук. Минават, баба Зоя, ти събираш там за храма, ето ти от мен. И така, ги записвам на книга, кой шо е дал. Дека да помагаме малко и на тая божествена сила, за да може, как да ти кажа, да има вяра в човека. Без вяра нищо не става. Трябва да разчитаме на някой. А как ти идва музата, за да пишеш стихове? Ами, музата много бързо идва. Щом клиента не идва, музата веднага идва. Да. Кажи ми някое стихотворение. За едно пенсионерско да ви кажа. Става ли? Става. Всички пенсионери с това пенсионерско взех короната на... станах мис баба. Взех короната. Те беха в един ресторант от 4-5 села пенсионери. И аз излизам вече на сцената. И казвам, всички пенсионери, дето сме живи, всички до един сме криви. А щом от болката застенка, пенсионера слага на коленка. А щом надене и космодис, става истински артист. Казвам, край на хубавите зъби, всички като мен до един са щръби. Ни им е лесно и на тези, дето тракат с протези. Често на пенсионера кръвното вибрира, той горкия се нервира, често в мислите си рови и почва сам да си говори. И накрая казвам, че пенсионера болка вече не търпи, с лекарствата напред върви, така болката успокоява и от българската пенсия за хлябче не му остава. Така взех короната мис баба. Къде е било това награждаване? Това беше тук в Карналово ресторант. Журито определи бабата за мис баба. Гледаш ли телевизия? Гледам новините на всяка цена. Филми нямам време да гледам, обаче новините ги гледам и тогава вече... Какво следиш? Следа всичко, що става в тази държава. Какво става? Нищо не става. Ама абсолютно нищо не става положително. Само разправи, само... Нищо хубаво. По пътищата масово убийства, катастрофи. В парламента там да не говорим. Да. Написала си едно стихотворение за хартиената бюлетина. Да. Напоследък непрекъснато се умува как депутатите отново за тях да се гласува. Дали на машина, на хартия или на машина и да си останат същата комбина.
Ама народа нещо негодува. И така президента мисля, че трябва да поеме отговорността и крайно време е да се справи с действителността. Това от стихотворението ли? Да, от стихотворението. Основно политическата ситуация и това, което става в държавата, ли те кара да пишеш стихове? Всичко, което ме вълнува, ме кара да го пиша. Обаче няма фантазия, няма измисли, всичко от ежедневието. От това, което става. Да. Някое оптимистично стихотворение имаш ли? За сега не. Всичко е... Всичко е... Отражение на живота в държавата. Отражение на действителността, да. На цялата действителност. А и лошото е, че младежта ни избега в чужбина, а тук трябваше много българско производство да има. Няма кой да произвежда. Знаете ли колко плодородни ниви сега са пълни с треви и будили? Няма кой да работи. Да, трагично е положението. И най-фаталното е, че младите семейства бегат с децата и не се връщат. С години не се връщат. Така ли е в село Карнаово? Така в село Карнаово има около 90 къщи, да не са и повече, оставени така. Няма кой, няма ги, хората ги няма. Всичко е навън. Къщи двуетажни, обзаведени, нагласени, всичко е оставено така. Всичко е навън. Тези хора по празници не си ли идват? Еми, кой има възможност, ще се върне за празниците, за нова година, таки големите празници, защото има много отдалеч. Ето аз имам един близък, 5 члено семейство в 5 различни държави. Това добре ли е? Не е добре. Еми, не е добре. А къщите така стоят. Значи са работили, правили се, гласили се и накрая отиват там в чужбина да плащат и квартири и да работят не на тая земя. Преди да започнем интервюто, ми каза, че баба Ванга ти е война. Тя ми е война, да. А нейният съпруг и моята свекърва, брат и сестра. Обаче имам много неща за нея да казвам. Просто думи нямам. Абсолютно всичко познава. Абсолютно. Само, че не на всеки може да му каже истината. Имах един случай. Едно момче идва да пита за братчето си. По-малко от него. Било в... с много лоша диагноза. И тя му казва, няма нищо страшно. Лекарите ще помогнат. Обаче тък му излезна навънка и тя казва, е, на това момче не можах да му кажа истината. Викам, защо войно не мога каза истината? Защото ще колабира и трябва да викаме бърза помощ, защото на третия ден гроба му е отворен. Значи не винаги казваш истината. А пък имам един случай такъв. Едно момче, той имаше 200 души отвънка чакат, за да гледат. Ние двете седиме на пейката и тя казва... И наблюдаваме как едно момче младо, охраната го връща, то не се връща. То напира, закляка, става и тръгва напред. Обаче тя го вижда, вика, пуснете го момчето. Пуска го и вика, кажи бе момче. Вика, Лелю Ванге, много ти се моля, имам 3 глухонеми деца, не могат да се оправят. Кажи ми 2-3 думи, за да ида да им помагам. Тя вика, дай захарта. Той дава захарта. И казва, не 3, и 30 да имаш, все ще са такива. Задава въпроса той, защо? Ами вика, защото направи на млади години една неразумна постъпка. Отиде на съседа, му открадна най-хубавото агне. И за да не те хване, зета му отреза езика на агнето. За да не блее, да не го хванат на место престъпление. И вика, агнето от болка сълзи рони. Съседът ти от мъка сълзи рони. Сега е на твой ред. Сега е твой ред. И вика, истина ли бе, момче?
И той казва, за съжаление е самата истина. И ми сега вика, какво да правя? Сега вика, бегай да си ги гледаш. Виж, една неразумна постъпка, една кражба. И тя съветваше така. Ако е нещо хубаво, направи го с най-големо удоволствие. А от лошото, бегай на километри от него. Защото некога се получава възмездие и на децата. Страдат и децата. Аз също и зададах въпроса. Добре де, той направил грешката, нали? Защо на него не се случи това нещо? Децата трябва да страдат за неговите постъпки. Не трябва. Тя казва, не, за да го боли двойно повече. Значи, има нещо вярно. На те познавала ли ти е? На мен ми позна, да. На мен ми позна. Моя съпруг беше учител и зет ни учител. И нямах учителка по-руски. Вика, много те молим утре да дойдеш да запълниш часовете по-руски. Викам, бегай, не се излагат. Аз от руски, по-руски от три повече не съм имала. Сега ще взема там да се излагам пред децата. Няма как да стане. Добре, ама в същото време отиваме при нея по друг повод. И тя казва, вие га готвите да е учителка по-руски, ама тя отутре ще е медицинска сестра. Викам, тая война нещо бърка нещата. Това е невъзможно. Обаче стана. Случи се така, че трябва да идем при един доктор. Той на възраст беше, напреднала възраст, и он като мен пенсионер. И трябваше да обслужва 2-3 села с вакцинация. Ваксина трябваше да прави. И не може да се справи човек. Вика, искаш ли на мен? Казва, искаш ли да станеш медицинска сестра? Викаме, как така ще стане? Аз нямам образование. Искаш или не искаш? Викам, искам. Сещам се за думите на баба Ванга. И вика, искаш или не искаш? Викам, да, искам. И вика на санитарката, я и донеси белата престилка. И аз обличам белата престилка. Вика, сега почваме да викаш клиентите отвън. Вика, моля да заповяда, който е наред. Влиза вътре и то се случи венозна инжекция. И докторът показва как да я направим, нали, как да сложи есмарк, да не пробием вената. И с едно показване аз направих с пълно отличие венозна инжекция. После вече няма проблеми. Подкожни, кръвно се мери, превръзки и така. Обаче, отиваме на другия ден, това след една седмица обучение, отиваме да правиме на тия села ваксината. При мен, нали, като по-млада, се наредиха, опашката беше много голяма. То ваксината под кожа много лесно става. А при него, нали, по-на възраст, човека по-малко клиенти имаше. И така помогнах му. Обаче, останах на фелдшерски пункт, не имаше кой да ги обслужва тия 2-3 села. И без ценси и образование, останах да служа на фелдшерски пункт, обаче се справих отлично. Без документи, превръзки, инжекции и така, първа помощ. Обаче, случи се един, който идва от София, безнадежно го изписах. То с ракови и такива образования, с отрезки. Идва и вечерта идва, некъде късно беше. Аз съм си вкъщи вече, в пункта, не знам какво е имало. И вика, много те моля, ама много те моля, да ми дадеш някакво лекарство, за да мога не само аз да спа, а и децата да спат. И аз няма какво да му дам. Обаче направих една измама. Една лъжица супена с вода. Викам, това е едно от най-ефикасните лекарства. Няма начин да не ти помогне. Прибира се човека и заспива като за световно. На сутринта идват със съпругата и вика, ама много те моля да ми го пазиш това лекарство. Викам, Боже Господи, какво е това чудо? Викам, много те моля, а напълни ли чантата с ябълки, с круши, с яйца, знак на благодарност. И после споделям с докторите, как е възможно една супена лъжица вода да помогне при такава беда. Доктора казва, а ти си приложила не химиотерапия, а психотерапия.
А психотерапията е много по-силна и по-ефективна от химиотерапията. И ето. А сега, освен за по-нормална пенсия, за какво друго мечтаеш? Децата да са добре. Искам децата да са добре. Когато те са добре и родителите са добре. Ама и на тях им е трудно на този етап, защото ето, то навсякъде е държавен проблем.